Здравейте, приятели, от стилната работилничка с Ив. В днешния епизод ще си изработим ето тези прекрасни обеци, които можете да изработите с двете си ръце точно за 5 минути. За вас или ваш близък човек. Материалите ще откриете в онлайн магазина на M-Art. След малко ще кажа какви са, останете до края на видеото, за да разберете как. Също така, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате нищо от новите ни творчески видеа. А сега да започваме! Предоставените ни материали за днешния епизод от онлайн магазина на M-Art са тези клещи, извивачки и резачки в едно. Ето тези хълки. Ще ви трябват накрайници за обеци. И за къде сме без висулки? В случая са пак златисти, вътре с перличка. Много така елегантни и стилни. В онлайн магазина има широко изобилие от хълки, от накрайници, от висулки. В случая аз съм ги избрала тези. А сега, като за начало, ще си отворим хълкичките с клещите. Промушваме си хълката и закачаме висулката. Пристягаме. И вече едната ни обеца е готова. Буквално за 5 минути стават тези обички. Много важно нещо е, когато сглобявате обеци, да гледате посоката, всъщност на къде трябва да виси самата обеца, за да може всъщност това да влиза в дупката на ухото, пък това да ви е към предната част на ухото. В противен случай ще сочи назад. Ето по този начин, закачено, сочи буквално назад. Затова обръщам самия накрайник и пристягам. Може да зарадвате себе си, можете да зарадвате близък човек. В случая можете да зарадвате и себе си, и близък човек, защото в комплект, както виждате, са повече от две. Така пристягаме добре и тази. И ето ги готовите бички за 5 минути. Нека да ги пробваме. Това е крайният резултат. Изключително стилни обеци могат да се носят както в ежедневието, така и за по-специални случаи. Както казах, можете да ги подарите на свой близък човек. Това зависи изцяло от вас. Благодаря ви, че гледахте днешния епизод как да си сътворим обички за 5 минути. Последвайте ни в TikTok и в Instagram. Ще откриете линк към тях долу в описанието. Благодаря на M-Art, че ни предоставят тази възможност да снимаме тези прекрасни видеа с техните прекрасни творчески материали. От мен чао и до нови срещи!